реално и вълшебно. Детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна. Яхнал пръчка при тебе да се върна. Случаят Владо Кузов. Всички знаят за депутата от Атака, бивш народен певец. Случайно или не, през 2005 година Кузов става депутат. В същото време никой не казва нищо за неговото разследване за педофилия, прекратено заради депутатския му имунитет. А сигнали са подавали дори граждани, живеещи близо до гара Подуяне. Ние, разбира се, не можем да докажем, че те са били точно за Владо Кузов. Изключително лоша работа на цялата журналистическа гилдия. Никой не знаеше, че Владо Кузов е известен с прякора си и поведението си като човек с особени сексуални наклонности. Случаят Кузов ни амбицира изключително. Такъв човек, при такива съмнения, не би припарил до вота на нормални избиратели в нормална държава. Отечествен фронт проведе собствено разследване повече от половин година. Няколко месеца търсихме деца, момчета, които го познават от онази тъмната му страна, в която го подозираме всички. Намерихме доста момчета, които го разпознаха. Търсихме ги най-вече по онези квартални дупки, наречени интернет-клубове, където майките забравят вече порасналите си софийски деца. Попаднахме и на безпризорни момчета. Те разпознаваха Кузов с лекота и безапелационно. Но всички те бяха над 14 години и тяхната евентуална игра с депутата не се преследваше от закона. Докато работихме, нашите усилия се преплетоха с тези на полицията. Ние се съобразихме с изискването на софийските ченгета да не пуснем веднага това, което заснехме през лятото и което ще видите днес. А днес ще видите Златан, едно момче, свидетел по делото Кузов, което дело знаете как протече вчера. Злато! А? Аз забрах да те питам миналия път. Да. Има ли някой мъж по София, дето ти е правил нещо да те е пипал, нещо да ти е правил? Да, ти откъде знаеш? Разбрах аз. Да. Какво се си правили с този мъж? Само един ли е? Това ме срам да разказвам. Ето върнах мислената да. А? Да. Какво да? Той искам аз... Кой е той, бе? Кой е? Чай, кажи, какво сте правили първо? Значи, аз запознахме на гарата. С кой? С някакъв си един човек? Да, с очилата. И той... Не, на... Вика, искаш да ходим по мозъл. Викам, не искам. И му бегах от и ме страх от него. А какво се прави под моста, защото не отидеш с него под моста? Не знам. Да го послям, аз се избегах. Ти си бе 11, нали така? Да. Има ли хора, които ти предлагат секс, които са те пипали нещо, досаждали си? Не, само той. Само кой бе? Само той, къде се чуят. Ме познахме с централна гара. То как се казва? Как се казва? Говорих му го името, не се спомня. Къде се запознахте с него? Точно това на Подуяне. На Подуяне? Да. Оттам аз и, нали, че за Велинград се качвах да ходим и това се ходих и той с Влак там се запознахме. И ние оттам, вика, искаш ева под мостът така нещо. И аз викам, а не искам, че ми дойде тогава Влака. И странах от и мен ме страх, а на втория път и че искал да ме запознае с едни други като него, викам, не искам. Еба, какви като него? Той какъв е? Иска да съм като него и аз. Ма какъв е той? Обратен. Какъв е? Обратен. Ти можеш да го познаеш, да го видиш на снимка? Да. Това той ли? Точно. Сигурен ли си? Еба, това е много опасно, което кажеш в момента, защото този ти е предлагал секс. Това е верно ли? Да. Сигурен ли си? Убеден. Да не стане беле? Не. Той човек заради това може да ти е в затвора, да знаеш. Аз казвам истина. Ти на полицаите това каза ли го същото? Не. А? Да. Той да го пише. И какво ти предложи той? Да ми е А? Да ми е. Това е той иска. И тук се появиха ченгетата. Всъщност, признаваме си, ние намерихме Златан случайно. След като дълго го бяхме търсили и почти се бяхме отказали заради нищожния ресурс, който разполагаме,
Обикаляли сме по цели нощи гара по дъна и интернет дупки в квартал Ходжи Димитър. Златан ни се появи, докато работехме по друг проект – живота на сираците и закриването на домове за сираци. В момента, в който Златан се качва в колата на екипа и показва, че знае много за Кузов, двама цивилни полицаи заклещиха нашия екип. Не подозирате какво значи заклещиха. Едната камера, слава Богу, случайно за наше щастие, продължи да снима. Разбрахме, че сме попаднали на следа, която полицията пазеше ревностно. Така, вършим си работата. Много ви моля, ако обичате, само за секунда задръжте. Ето. Няма да задържа нищо. Кой ви разреши да говорите с това дете сега? Съжалявам, обаче, слушай за момент. Изхвърля ли? Каза, че не мога да говори. Тя нали е на срещата тук с това. На кой шеф аз па да се обадя сега, кажи ми? Но на който искаш се обадя. Има сега, защо го прави това в момента? Трябва да получа разрешение това, за това, дето сте говорили, дали може да си говорите въобще днеска, тука и така. Абе аз тя купчета, отиде, ай. Значи не става така. Ма сега, какво прави в момента, бе? Момент, ето аз ви се легитимирам, господин. Какво ме ли трием за тя, това е свободата? Имате ли причина да ме задържате? Не ви задържам. Задържате ме в момента. Може ли да ви обясня с дете? Не, няма какво ми обяснявате. Какво искате в момента? Искаме какво говорите, да ми интервюирате детето. Довършихме си разговора. За какво? За от миналия път. Не за значи аз видях за какво става въпрос и това сега коментираме тук. А това, знаете, е следствена тайна. Вие не можете тук така да говорите с деца. Не, ние нещо моля да правим въобще от вас. Не. Вижте сега, има следствена тайна, това е дете. Моля, какво казах? Това е дете, значи да. Трябва ли да си създаваме взаимно ядове? Ама вие ми ги правите ядовете, какво е дете? Нищо незаконно не се прави сега. Вие имате интервю за... Имамо интервю, да го бяхте справили като... За следствено дело, което се води, господине. Това е дело, това, по което не може да се... Може да ме задържате, може да обадите на мола и да кажете, задържали. Не пускайте материала преди да минал тази точка. Да, ми, да се разбереме така, какво мислите. Ама ние за това ви спираме... Имате някакъв човек, който ще ви промози. Ама за това ви спираме, за да не се разгласяват данните, просто да се прекрати. Знаете го къде е детето, нека да излезе делото, да влезе в съдебна зала, да приключи. Дори не успях да го направя това, което в момента... Съжалявам, че ви създаваме неприятности, но такъв е реда, разберете ни вие. Ние работиме месеци наред, не спиме, за да свършим някаква работа, идва някой чакайте, и ни изкарва нещата на ние сме най-съща страна, нали сеща част... Аз не съм сигурен. Най-съща страна, защото аз няма да ставам. Обеждавайте ни в това. Защото вие сте ченгия, пък аз съм журнал, ви обеждавам. Вижте, господине, ние сме работили по случая, знаеме за какво става дума, пак ви обяснявам. Месеци наред ние сме работили. Семействата сме си лишили, за да може да го изкараме. И не е приятно... На кой трябва да се обадим, за да ме пусим? Не, ние не сме ви задържали. Ами, помета не ви говорим... да потръгна. Свободен сте. Благодаря. Пак ви казвам, аз се извинявам, защото ние сме на една страна и единствено нещо, което искам е да се разбере какво става. Няма проблем. Загубил съм 2 месеца да търся дете под 14 години. Намерих 5 деца, които са на 15 години и он ги е питал. Това е. Ние сме намерили под 14. Еми тогава, ако вкарате го в затвора, ако не го вкарате, ама нека това се опитвам... делото, аз ще пусна това. Господине, това се опитваме и ние да направим момента. Няма какво да пусна заради вас. Значи, така, да за ваша информация... Сега ви предупреждаваме. За ваш... свидетели са... И това е свидетел. ...на дума, че ние сме ви предупредили сега да не го пускате, докато ми не се доверя. Столична дирекция. И пак ви казвам, не искам да се карам с вас от тук, осъзнавам в един момент, че сме на една страна. Не е въпроса да се карам. Аз като разбрах какво е това и това, което знам, сигурно знам нещо по-различно от вас, което знаете, може би знаете повече от мене, аз просто стръпнах. Това е. Аз ви казвам, че ще... Не трябва да го коментирам. Дайте някаква визичка, дайте някакъв телефон. Преди да е минало дело. Ако имате някаква информация, с която вие да сте ни полезен, няма проблем да съдействаме. Няма проблем, колко е голямо. Може и да го знаем и кое е. Тогава на колко е било? Тогава е било на... Нали знаете, че тогава трябва да е било по 14? Точно това търсиш. Ние сме ровили, намерили сме двама. Това е едното дете. Добре, аз няма това е да много важен свидетел, разбирате аз ли? Разбирам, няма да ви преча на работа. Край. Като тихи стъпки сте, дойдохте и Не, вижте сега. Вижте, много е важен свидетел. Аз не искам, аз не бачам да ви преча на работа. Приеме, че вашата работа е по-важна. Ама, разбирате ли, това ще излезе и край. Това няма да го пусна. Спокойно. Казвам ви го, няма сега, да се извинете. Кога е делото не знам, ще го пусна по време на делото и след делото. Така, аз ще ви дам, мога ли да дам вашия телефон на водещия следствено? Да. С ваше позволение, да, господин Иванов се казва. Добре, национална следствена служба. Добре. Дайте ми го по телефона, нека се. С ваше позволение, окей. Ма не, да ми се кара нещо да ме започва. Не. А да дойде да обменим малко опит. Има две момчета, които ги намерих в интернет клуба там. Това е момчето. Съобразихме се с вас. Нещо повече, пускаме филма на Отечествен фронт,
за Владо Кузов, след като разследването е свършило и делото е започнало. Ние удържахме на думата си и не попречихме на вас, на полицията. Сега остава МВР и правосъдието да си свършат работата. Ще ви кажа нещо съвсем лично. По едно време ми се стори, че има лек фин заговор. Представете си, че сте полицаи и имате в ръцете си ключов свидетел. Същият свидетел става известен и на журналисти. Ако искате да скриете свидетеля, няма нищо по-лесно от това. Арестувате журналистите, казвате им мантрата следствена тайна и скривате свидетеля. Аз обаче не вярвам и не обичам във теория на конспирацията да се тълкуват нещата. Вярвам, че полицаите си свършиха ужасно трудната работа, както трябва. Ние заедно имахме много важен свидетел. Момче, закачено от Владо Кузов на гара по дуене. Трябва да ви кажа, че понякога дори е приятно да се работи с полицията. Само след малко в Отечествен фронт. Депутатът Кузов ще гледа показанията на Златан, без да е предупреден за това. Вижте реакциите на депутата и силната му вяра в правосъдието. Едно правосъдие, което в момента разчита именно на малкия Златан. Детство мое, реално и вълшебно. Детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна. Яхнал пръчка при тебе да се върна. Ла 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 та ла та ла та ла та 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 ла та ла та ла та та ла та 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 ла та ла та ла та ла та та ла та ла та ла та ла. След мекия сблъсък с полицията, ние не успяхме да довършим разговора си с Злато, малкия Златан. Затова го потърсихме отново. И отново полицията го беше скрила в дом за сираци много нагоре в планината. Трябва да видите и вторият разговор с Златан. Във вторият разговор Злато потвърждава всичко, което си говорихме в София. Но пак е притеснен, просто защото трябва да знаете, че зад камерата има една врачанска патрулка, двама униформени полицаи, един от които е капитан, едра, нелюбезна детска възпитателка, няколко човека от охраната на дома, откъдето едва ми извадихме Златан, за да си говорим с него. Благодарим на следователя Иванов от София за помощта и за разбирането му към медиите. Не благодарим на хора от държавни институции, които казват едно, а вършат друго. Знаете за кого говоря, госпожо директор на дома, близо до една известна пещера. Просто искахме да завършим филма си и да сме сигурни в честността на момчето. Пробвахме дали някъде няма да сбърка. Сега, поне сме дошли да те питаме за това, което питахме пред Сум. Да. Там? Да. В колата, да те питахме, ето полицията ни пустяха. Ама госпожата дали ще разреши? Ми разрешила е. Там и всички са разрешили вече. За един тип. Ето питай дали ще разреши. Хайде да разреши. За какво? Аз първо не знам. За ето един за това от... За подуяне, за подуяне да поговорим. За един къде искаше... Какво искаше да? Кажи ми така, като мъж, кой искаш е на подуване? Искаше да каме ме става, но искаше да ме даде пари, да ме ебам, аз не му исках, избегах. Че аз не съм жена, аз съм мъж. Искал да те е... Ама аз избегах. Ти избегах? Да. Щото не искам. Не съм... Той какво ти каза? Кажи ми, просто повтори му думите. Вика, ако искаш да си дам пари, викам, аз не искам, аз със сума на чума избърдах. Ма каза ли ти за какво ще ти ги дава ти пари, мога ти ги дава за вафли? Не, не. За това. Ма за какво, как ти го каза? Смисъл, той не е казал, ел, тук да правим секс. Той е казал, какво ти предложи? Вика, ако искаш, ще ти дам 2 лева. Вика, само за тебе, викам, не искам. Ма каза ли така да те ебам или каза нещо друго? Приема нещо да си така каза. Това? Сигурен? Това беше, но да. Къде се появи той? Къде беше той? На подуяне. На гарата? Да, защото ние се преместихме във Велинград и от там се хващам за Сентември влак. И оттам теснолина и като Велинград. Значи ти си ходил на подуяне често? Да. И там си го мернал? Да, запознахме се на гарата. Той какво ти вика? Здрасти. Как се казва? Как се представи? Името му го завриха, ама вика. Запознахме се, казах името, аз му казах моето. Търпи ли те нещо?
черта. Какво ти черти? Баничка. Баничка? И ти вика, ето ти пари. Обаче за какво пари да ти дава? За глупост. Ако те присня госпожата, тя ще започва... Не, не присня. Е, какво значи, какво значи глупости? Как искаш да ме? Ти... Та се сутва, грам не искам аз. Какво не искаш? Викам, грам не искам. Ти грам не искаш. Не разбрах обаче какво ти е предложил. Кажи ми го и ще свършим. Вика, ако искаш, ще дам 2 лева. Вика, ако да предадна дам. Аз викам, не искам, защото аз съм жена. И му избегах, се скрих. Той пипа ли те нещо? Това само не може. Къде те пипа? Само сената. Срам те, обаче, моля ти се, кажи, защото това се случи на някое друго дете. Обърват? Добре, не се притеснявай. Сега не се разревеш, пасана, не си пич, както си говорих в пилата и кула. Аз не ме да ревам. Нема да ревеш. Къде те обърва? За гъза. За гъза те, фъща? Не се ме казвам. Срам те. Разбирам отговорността на това предаване. И вие разбирате. Ако обидим някой прекрасен циганин, той няма да ни съди и да ни се карат. Но ако обидим някой невинен депутат, той си скъса гъза, за да ни тормози. Затова няколко пъти, на няколко места, питаме Златан, дали човекът от снимката е онзи, който му е предлагал секс. Ще е много голям грях да набедим един невинен човек в един от най-гнусните помисли. Но пък и не можем да не търсим истината, особено когато истината излиза сама. Сега ще покажа една снимка, искам да я гледаш внимателно и преди да отговориш да помислиш, защото това е много важно, което ще ми кажеш. Искам да ми кажеш дали това е човек. Вземи снимката и я погледай. Че не тогаш. Моля? С очилата, да. Искам да я вземеш и да го погледнеш внимателно, защото това се нарича... Не това е. Вземи я, бе, спокойно. Никой не те... Искам да го виж внимателно. Как изглежда, че е малко пречив, очила, нос, извъртовръзка ли беше? Прилича ли на това съвсем? Прилича. Сигурен си? Имаше и още един от тях. Да си чул, че... Имаше и още един. Кажи, кой е други? Другия беше от моя квартал, Христо Ботев. А некъв местен? Сега съм го виждал. Ти си го виждал и него? Да. И той... Той живее в нашия квартал. И той искаше нещо, а? А, не той не можа. Той не можа? Не иска. Не иска. Сега аз искам те предупреда, че това, което ми казваш, е много важно. Не бива да объркаш човека, защото ако този е невинен или ти си го сбъркал, възможно ли да го сбъркаш? Не. Моля? Не. Това си. Аз съм го виждал без вратовръзка. С такова връзка не съм, да. То колко беше часа? На лицето му позна. Вечер ли беше? Ден ли беше? Малко късно беше. Тя аз винаги хваща на така влака. А той как беше облечен? Беше с дрехи. С дрехи? Не беше гол, слава Бог. Не. И така на улицата ли те заговори? На гарта, вътре. Ти си седеше и той дойде до тебе? Да, и тогава се запознаваме. И се запознахте? Да. Искаш ли да те води някъде? Искаш. Къде? Там под моста. Ама аз бегах. Сказах вече, че не искам рано с ним. Колко пъти си го срещал? Много. Ма той колко пъти ти е правил такива предложения? Това, че се спомням 4-5 пъти беше. 4-5 пъти? Но ти аз винаги там на вечен, там на хода. Вече от централна гара си хващам влака. Последно. Тръгваме си. Искам само за да съм спокоен, че не грешиме. Да ми кажеш, това не е човек. Беше, ама без ветва. Без ветовръжка. Ти не можеш да го сбъркаш. Ако сега го видиш, същото ще кажеш, така? Защото ветовръжка не съм го виждал. След време да не си промениш това, което си казал. Ти си ми го казал 2 пъти, ние сме го записали 2 пъти, ви знаеш? Да не видя. Дойде някой ти каже, ама не говори тия работи, не говори, не говори, не говори. Ти да кажеш. Кой ще каже? Това е човек. Това е. Майка ми, никой не ми знал семейството за него. Добре. Извинявай, че така ти притеснявах. Не? А, не ме притесняваш. Докато работихме по темата, няколко пъти канихме Кузов да говори. От самото начало до края.
Депутатът обаче слушаше стратегическите съвети на някой много умен човек и не говореше с медиите. Един ден обаче се показа със самочувствие и клъвна на поредната отчаяна покана да говори по Дарик радио. В същото време ние вече имахме запис с момчето Златан. Решихме да помогнем на депутат, да му покажем какво е казал един от свидетелите по делото му, дори да имаме проблеми с полицията заради това. Разбира се, не го предупредихме, че имаме такъв запис. И без да са педофили, депутатите се съгласяват трудно да разговарят с журналисти. Това често е признак на гузна съвест, предполага се. И това е най-големия сблъсък, това, което направихме в радиото. Сблъсък, в който истината или ще умре, или ще се роди. Думата на момчето срещу думата на депутата. В момента вие сте съдебните заседатели. Няма по-лош и строг съд от съда на зрителите. Настанете се удобно и гледайте. Добихте някаква увереност на псевдо, добихте така да говорите. Нека да сте... Никога и преди не съм бил неуверен в поведението си. Просто бях зашеметен. Да. Бях ударен доста силно. Аз мога да ви разкажа за едно момченце, което сте го пипали по дупето. И аз ще ви кажа, вие пипате това момченце по дупето, що го правите и влезте в затвора веднага. Ами значи, господин Карбовски, вие вадите това момченце, вадите доказателствата. Да. Прави се разследване. Дали е трудно да намерим такова дете, примерно? Мисля, че не е трудно, защото, доколкото знаете, такива могат да се намерят също 5, 10, 20 лева и повече. Да. А дали все пак няма дете, което да ви разпознае, приемам на снимка и това дете наистина да ви обвини, че вие сте го пипали и сте му досаждали сексуално. Аз имам такова дете и сега ще ви пусна какво казва то. Добре. Между другото искам и да го познаете. Слушалки трябва да си сложите. Чува ли се добре? Ще ви пусна камерата, за да се сетите кое е това момченце. Вие разбира, ще кажете, че не го познавате. Ако не го познавам, да кажа, че го познавам. Ми между другото, ако сте педофил, ще кажете, че не го познавате. Това е абсолютно добре. Добре. Значи аз се познахме на гарата. С кой? С най-силни човек. Да, с очилата. И той ме вика, иска да ходим по мост. Викам, не искам. И му бегах от и ме страх от него. А на втория път и искал да ме запознае с едни други като него. Викам, не искам. Еба, какви като него? Той какъв е? Иска да съм като него и аз. И какво ти предложи той? А? Вика, ако искаш ще ти дам 2 лева, вика, само за теб, вика, не искам. Ма каза ли така, каза ли така да с**ваме или каза нещо друго, приема нещо да свърши? Така каза. Сигурен? Това беше, да. Той колко пъти ти е правил такива предложения? Това се спомням, че 5 пъти беше. Как се казва, как се представи? Името му го завриха, ма вика. Запознахме се, казам името, аз му казах моето. Черпи ли те нещо? Черпи. Какво ти черпи? Баничка. Баничка? Той пипа ли те нещо? Да. Обрават? Къде те обрава? За гъза. За гъза те въща? Не се ме казвам. Срам те? Ти може да го познаеш и го видиш на снимка? Да. Това той ли? Точно. Сигурен ли си? Да. Това е много опасно, което кажеш в момента, защото това ти го... Този ти е предлагал секс. Това верно ли? Да. Сигурен ли си? И убеден. Той човек заради това може да ти е в затвора, да знаеш. Не си казвам истина. Възможно ли да го сбъркаш? Не. Моля? Не. Че това си? Аз съм го виждал без вратовръзка. Хвайте, чувате звука и от камерата, която държи господин Кузов. Да. Знаете ли това, момче? Не. Не, аз ви предлагам, ако искате, господин Карбовски, да направим следния експеримент, да заведете го в... полицията, нека даде своите показания. Вие сте абсолютно наивни. Това е детето, което е дало показания по вашето дело. Така ли? Да. Защо си мислите, че аз ще ви пусна някой, на който съм дал 5 лева? Какво не знам. Че... Ми хубаво е, че аз ви го показах, сега полицията ще ме съсипат. Няма да ви съсипат. Защо? Те просто в голяма степен ние докато стигнем до това, доста им попречихме, за което трябва да се извини на органите на МВР. Но по принцип, онова, което направихме, беше следното. Сега ще ви го разкажа. След, да. Нова година там, която излязоха вашите неща,
Ние тръгнахме един екип на абсолютно собствени разноски да търсим деца, които ви познават. И намерихме доста деца, които ви познават. Те ви разпознаха на снимка. Това си беше абсолютно наше такова, което да. Седем, като продължи 6 месеца. Много деца ви разпознаха на снимка, но те бяха всичките над 14 години. Те казаха, идва, плащани пари, правени свирки. Това е един човек, който те разпознаха. Е, това е вашата снимка, която си показвам. Да, виждам, да. Значи тези деца ви разпознаха. Само че бяха над 14. Приемаме, че те са били хомосексуалисти и са извършвали сношения, имали някакви други действия с Владо Царица. Вярно е, че ви викат Владо Царица. Не е вярно. Все едно, а ние така разбрахме. Не си тръгвай точно, защото... Не си тръгвам? Да. Как да си тръгвам? Няма нужда да си тръгвате в момента. Така? И в един момент се оказа, че ние не можем да намерим, явно и полиция глаза тук, да намери дете, което е под 14 години. Всъщност имаше някои такива, които са поне в нашето разследване, които са на 14 и вие сте ги познавали, когато са били под 14. Били са на 13 и сте ги докосвали, примерно. Добре, защо не са включени в разследването? Сигурно са включени. Включени са. Аз ви говоря само за нашето нещо. За вашето разследване, да. Имаме и друга мисъл. Не може да бъде като полицейското, разбира се. След много дълги лутания, ние стигнахме до това момче, което се оказа, че полицията ни срещна. Тя ни попречи. Да го интервюираме, което аз ги заподозрях, че дори може да им платили вие на полицията, за да ни попречи да намерим това момче. Но после се оказа, че това момче е дал много по-подробни показания, колкото тия 5 минути, които ви пуснахме. Те при мен са 5 минути и ви пуснахме 3 минути. Подробни показания той ви е разпознал. Тогава вече, след дълги пререкания с органите на МВР, ние успяхме да запишем това момче. Аз може би ви правя услуга в случая, защото ви предупреждавам какво ще извадят срещу вас на делото. Но трябва да ви кажа, че понеже ние наистина не желаем да има педофили в парламента, а и на улицата най-вече, затова се постарахме да го намерим това дете и го намерихме. Няма да ви кажа къде, защото мисля, че бихте могли да повлияете на процеса в момента. Съжалявам много, че така се получава във вашия живот, но аз вече съм убеден, че вие сте педофил. Срещна, много е интересно. Не е интересно, че това е доста тъжно. Добре, защо вие сте убеден, примерно, а останалите не са... И защо? Защото те не са срещали детето. Поставете това. Защо до сега толкова години аз съм преподавал, имал съм... Точно за това ви отнеха имунитета, защото преди това имате разни... Явно имате някакви прегрешения. Те ви отнеха имунитета, защото... Никой не ми отнеха имунитета, аз сам си го сорях, господин Карбов. Нека бъдем точни... Имало е дознание за вас по същото нещо, преди да влезете в парламент. Имало е дознание, точно така, да. Еми, значи, ето, що ми пита въпроса, защо преди не се обадиха? Явно преди се обаждали хора. Педофил ли сте, господин Кузов? Не. Как ще обясните тогава това дете? Колко пари са му дали, ще кажете или нещо друго? Това дете... Не мога да ви кажа това. Вижте сега, господин Карбовски. Казвам ви нещо, което е много важно да се знае сега. В никой случай в момента не бива да се влияе върху разследването в съда. Съдебното вече дело. Говорите като полицайци, защо да не бива съдебно? Не, вие, защото вие това е... Вие да повлияете, за да си махнете като не, полицайци. Не искам да повлияя. Аз искам да излезе обективната истина. Съда, ролята на съда е да излезе обективната истина, а не... Каква е обективната истина? А обективната истина ще каже съда. В едно съдебно следствие ще се установят нещата, господин Карбовски. Има си закон. Ще записваме с две камери и правите абсолютно общи неща. Познавате ли това момче? Не, казах ви, че не го познавам. Защо? Необходимо ли е да се оправдава? Как ви разпознава? Това ще реши съда. Това ще реши съда. Стотици крадци, бандити и тарикати си служат с тази мантра. Това щяло да реши да се реши в съда. За нашия екип обаче по това разследване съдът няма да реши нищо. Може би и да се окаже, че ние сме малко по-информирани от съда. В момента ние искаме, признаваме си, че искаме да повлияем на съда. Знаем, че не е редно, но не е редно и един педофил да се измъкне с мантрата «Това ще реши съда, има следствена тайна, това не е ваша работа, тук ние не даваме изявления, защо въобще говорите за това, откъде на къде, какви сте вие, къв си тича да кара с влака» и още други неща, които случат в казармата. Това ще реши съда. Съдът какво може да реши? Съдът може да е корумпиран, както се говори, както сме чули, както сме чели по вестниците. Камерата обаче никога не може да се корумпира. Не знаем дали Кузов е педофил. Знаем какво ни показва камерата. Е, в смисъл, ето, има нещо срещу вас, вие казвате. Ама има, естествено, аз казвам, че в съдебното следствие ще се установят нещата. И не бива да се пречи да се влияе на съда, разбирате ли? В момента е опасно това нещо. Кое е опасно? За кого? Да влияеме на съда. На съда, не за мен. Да не ви да ме заплашват. Не. Защо да ви заплашват? Защо да е опасно? Не, кое е опасно? Той вече е разпитано това дете,
Аз съм го хванал след това. Делото вече ви е в съда, не влияем на следствието. Въобще не влияем на следствието. Естествено, но съдебното дело може да повлияем, разбирате ли? Не е опасно, аз не ви запълнявам, защо да ви заплашвам? Ми не знам защо, защото... Защо да ви аз казвам, че е опасно? Защото вадим на бял свят свидетеля, който всъщност може би е един от основните свидетели по вашето дело. Ми значи този свидетел в съда ще бъде разпитан, ще поясни всичко и тогава какво ще се случи. Съда вероятно ще реши... Ще ви осъдят, ако това е така, ако това е, така, това е повторил пред съдиите това, което... Да, безспорно. Момчето вече е разпитано. Продължавам добре, да ви няма проблем. Няма проблем, имате огромен проблем. Но нямам проблем, господин. Момче ви казва, че сте го пипали за дупета. Значи как да нямате проблем? Имате огромен проблем. Нямам проблем. Ужасен проблем. Добре. Искате да кажа, че се отървете, въпреки че има такъв свидетел. Какво значи, че се отървете? Или има съд... да не ви осъдят. Господин Карбовски. Господин Карбовски. Дали има... да приема да му осъдите мене за клевета? Вие се отървете, пък аз за клевета, защото съм заснял момчето. Вижте, има ли такъв вариант? Казвам ви отново. Бъркате журналистиката, бъркате правото. Наказателно-процесуалния кодекс ясно и категорично е разписал начина, по който се доказва на престъпление, господин Карбовски. Дали не е това като един британски филм, в който е един много виш политик, едва ли не е много виш, но той пипа разни деца по дупето, после обяснява за наказателно-процесуалния кодекс и самия той гласува за наказателно-процесуалния кодекс и промените в него. Да не би да сме изпаднали в тази антиутопия. Що говорите за това? Просто кажете, ай, Карбовски, това колко пари му дава на това, че реагира по някакъв начин като. Мен това не ме интересува, това си е ваша работа. Ние те фанахме. Как сте ме хванали? Хванахме те, ето момчето разказа. И ми добре? Той е на 11 години. На 11, добре. Пипал си го, когато е било на 9. Това е неговата версия. А твоята каква е? Моята версия, че това не е така. И в съда заставаме, и съда уточнява обективната истина. Да оставим съда малко на страна. Искате да кажете... По-човешки е проблема. Имаме ли депутат, педофил в парламент? Ама детето казва, че сте го пипали. И ми казва? Аз казвам, че не съм го пипал. Съда е този компетентен орган, който ще каже да, пипане, не е пипал. Разбирате ли? Май се надявате правото да не проработи в смисъл. Не, напротив, искате наистина да влезе в затвора, нали? Между другото, ако сте педофил, много държа да влезете в затвора. Добре, когато съда постанови, ако постанови оправдателна присъда, вашата реакция какво? Ще вляза в затвора доброволно, ще вляза, защото явно е един педофил, в който аз съм убеден, че това е педофил, парламентарен педофил, се разхожда и е освободен по някакви причини, може и политическа протекция. Аз ви казвам, че това нещо не се е случило. Само че аз не познавам. Момчето ви разпозна на тази снимка, която е пред мен два варианта. Това е вашата снимка, не? Точно така, това е моята снимка. Е, той каза, това е човека. Това е. Това и казах и на полицаите. Добре. Вие сте педофил? Не. Добре. Mm-hmm. Как ще продължава вашия живот сега? Както си е продължавал до сега. Как вие сте продължавал живот тези дни? Нормално. С кого правите секс? Може да не правя в момента с никого секс. От колко време не сте правили секс? Не си спомням. Защо? Не, как не си спомняте? Не си спомням. Как се казва вашата приятелка? Няма значение. Вие нямате приятел. Що си нямате приятелка, господин Косов? Ето това е въпросът. Защо си нямате приятелка? Да, нали ви нещо? Дали ви нещо да има, да. Да. Нещо има. Ако сте гей, ще кажа окей. Нещо има, господин Карбовски. Защо си нямам приятелка? Това е големият въпрос. Вашата сексуална ориентация? Каквато е на всички. В смисъл, тя е много различна. Има хора, които обичат да спят с камили. Не е всички. Не, всички нямат сексуална ориентация. Хората са различни. Или обичат с мъже, камили, други жени. На нашите географски ширини не може да има такива. Има няколко камили. Влизаме в една друга сфера, която толкова жълта не бива толкова жълто да се гледа нещо. Бива, защото става дума за вашите сексуални предпочитания. Не става дума за моите сексуални предпочитания. Става дума за това, че аз съм набеден, че съм педофил. Така ли? Ми, според моя запис, май не сте набеден, примерно, от някакви случайни хора, носещи пари. А от едно абсолютно невинно дете. Сираче, такова едно много готи пиче, това малки. Добре. Значи, ей, господин, такъв случай, господин Карбовски, когато влезем в съда, това дете ще излезе и ще каже, ето този, ще разкаже, съда ще му повярва и аз ще бъда осъден. И тогава вие ще бъдете спокоен. Добре, довиждане и бъдете здрав. Не ходите често покрай подуване, защото има хора, които ви познават и искат да ви набият. Добре. Детство мое, реално и вълшебно. Детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна. Яхнал пръчка, при тебе да се върна. Ла-ла-ла-ла, та-ра-та-ра-та-ра-на. Та-та-та-ра, та-ра-та-ра-та-ра-на. Та-та-та-ра-та-ра-та-ра-на. Та-ра-ра-ра, та-ра-ра-на. Кой е Златан? Едно прекрасно момче, което живее на улицата.
Като го приберат в дом, става още по-лошо. Съдбата му, историята му и приятелите му ще видите в следващ брой на Отечествен фронт. Две серии за това как живеят сираците в домовете за сираци в тази страна. Кой е Кузов? Един човек, който случайно попада на гара Подуяне и след това случайно попада в политиката. Но когато случайно попадна на вярното място в непогрешимото време, пред обектива, пред камерата, тогава вече нещата стават различни, стават истински. Владо Царицата може и да се отърве, може и да е невинен, може и да грешим. Но понеже ни писна от уклончиви фрази, ще ви го кажа простичко. Ако държавата не осъди Кузов, тези материали трябва да отидат в Европейски съд, за да можем с тях да осъдим държавата. Ако някой, който ви е откраднал пералнята, се разкарва навън, защото съдът е корумпиран, може би на нас, като екипи, като телевизия, няма да ни дреме. Но ако навън се разкарва Владо Царицата или Владо Педофилицата, такъв какъвто ни го разказа Златан, такъв какъвто ни го показа Златан, ние трябва нещо да размърдаме. Няма ли да реагираш по някакъв начин? Не, няма за какво да реагирам. Ти знаеш, ти си обречен, явно. Чувстваш ли се обречен? Не, не мога да съм обречен в нещо, което не съм извършил. Има висок медиен интерес към теб. Да. Добре, обречен си явно, защото само го даваш на мантри, не си измислил някаква хубава ситуация, която да издадеш. Не, не измислям, господин. Ама има как да... Карбовски няма какво да измислям. Абе, децата тука по... Кои квартали бяха, Мария? Интернет клубове в центъра на София. Идеално. Значи там в интернет клубовете спокойно може да извадите. Нали има камери там? Извадете записите. Така, дупки и камери. Така. Плюс хората, които ме познават, знаят, че аз не умея да работя с компютър. Ето това е един. Аз не ви обвинявам да гледате порно, а търсите момчета там. Дори не влизате вътре, ами търсите някой гледа и измъкне някой друг. Така ли? Ами така казват. Добре. Не бе, така казват. Добре. Не бе, представи си как голям грях правим спрямо тебе. Нападаме те и те обвиняваме в нещо, в което не си извършил. Това е доста ще ми натежи, ако не съм прав. Но толкова много 14 годишни деца срещнахме, които говореха за това. Всеки иска 5 минути, може би слава. Ама не, аз не съм ги пуснал, ние говорихме с тях на улицата. Аз не бе, дайте ги всичките тези в следствието. Нищо, че са 14 години, те са свидетели. Ние няма да занимаваме само с тебе, трябва да ти кажа. Ние си имаме достатъчно много рано. Достатъчно, не е ли достатъчно 11 годишното момче? Това ще реши съда. Аз не мога да се бъркам, разберете. Нямам право да се бъркам в съдемо. Това означава, че до някъде признаваш тук в студиото, че си виновен. Не мога. Господин Карбовски, отивате в друга сфера. Вие искате да ми вмените вина. Не, искам да разбера. Искате да вмените. Знаете ли какво искам? Отчаяно, искам да покаял се педофил да заснема. Аз търся покаял се педофил, който искам да заснема. А, вие искате еми, тогава търсете? Ма според търсете. Мен вие сте най-близо за този образ. Не, не. Между другото, вие сте. Добре. Педофил, обаче не сте се покаял още. Така ли? Не. Вала Царицата. Ми може си всякакво име да ми сложите. Значи остава да ме ожените за Симеон Сакскобургоцки. Опасен ли сте? Не. Трябва да напускаме студиото да. На Дари Кадир, защото добре. Има новини. Може би Мария ще иска да ви зададе някакво въпроса. Аз мога само да ви поздравя за самообладанието, което запазихте, когато видяхте детето. Аз не го познавам това дете. В лице, аз не го познавам. Не запази чак толкова самообладание. Не. Добре. Не познавате. Бяхте ли подготвен за този запис? Не. Трябва да съм подготвен. Може Мария да ми го продава. Мина. Трима човека знае за този запис. Може и ченгетата да си ви предупреди. Вижте какво. Отивате в една. Не знам в каква сфера, но полицията най-малко е информационна агенция. Полицията е съвсем друг орган. Репресивен орган, който би трябвало да се занимава с тези неща. Най-малкото ще предупреждава един престъпник. Да, знаете ли какво правят педофилите в затвора? Кажете. Ми аз само съм чувал легенди, да, че ги изнасилват педофилите в затвора. Mm-hmm. Ако някой педофил попадне там, показва, и го изнасилват. Ми и разбирателите, между другото, те не се, не спират тези ситуации. Значи тогава, ако вие сте убеден, че аз съм педофил, ще получа присъда. Не съм убеден, просто ми си виж, че трябва да ви е страх. Не може да ме е страх от нещо, което ме притеснява. А от Бога страх ли от Бога? От Бога? От Бога, да, аз съм вярващ човек. Ходите на църква? Хода, не често. Вярата не бива само в църква. Искате ли да не си познаете се пак с жена, с която сте спали? Жена, не, не искам. Имам три жени, имам, но няма да ризам. Да. Може ли все пак тя ще помогне доста по отношение на нашето разследване? Съдействате? Няма да ли? Не, няма да помогне. И това е според мен първосигнално да ви запознавам с жена. Не, защо? Примерно, кажи Мартина, не си прав, ще ти запознаем с гаджето ми супер секс правим, каквото.
Ама вижте какво, вие сега пак почвате, предпоставяте нещата. Нека зрителите да решат. Искате вот на доверие? Да. Искате ли вот на доверие? Ами, вижте сега, в този случай, в който 6 месеца се пребеше педофил в парламента, той е педофил, аз мисля, че дори да го кажат и за вас и за ваше ли да вот на доверие. Сигурно. Само, че аз имам момчета. Нищо, има много педофили, които имат и семейства и деца. Вие откъде знаете, познавате ли много такива? Не познавам нито един. Приключихме ли с експеримент? Приключихме, да. Добре, благодаря ви. Много се надявам, очаквам, да ви е страх все пак. Не, не може да ме е страх. Полицията от Господ, от Бога. От Бога, да. Но да ме е страх от нещо, което не съм извършил. Бива. Да. И не искам, нали, след време вие да пожелаете да влизате в затвор или там, какво казахте, за това, че аз евентуално получа предателна присъда. Май, спартирате ли също цели? Детство мое, реално и вълшебно. Детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна. Яхнал пръчка при тебе да се върна. Ла-ла-ла-ла, тара-тара-тара.